няколко неща. Първо, телефоните да се изключим, или поне звука. И докато ги изключвате, да ви кажа няколко неща. Въпреки спиранки, пандемии, шапки, така нататък, разделяне на две групи, ние успяхме да направим представлението, което си бяхме замислили. Тези всички мерки не ни спряха. Децата наистина много се потрудиха. Дадоха всичко от себе си, за да това, което ще видите днес. Много е важно да отчетете, че те ще бъдат без микрофони. Тоест, ще трябва да говорят силно, за да може вие да ги чуват. А за това е много важно да пазим тишина и да не говорим, защото те няма да се чуват съответно. Това е много трудно да се на сцената и да запълниш такова голямо пространство, когато се е толкова малък. Друго нещо важно, пред мен виждате и китаристи, т.е. ще имаме музика на живо. Освен, че децата говорят без микрофони, те ще пеят с музика на живо. Това са два опита, които са изключително важни и за тази възраст, защото ги получават в момента, това е просто чудесно. Какво ще искам да кажа? Мисля, че това. Насладете се на спектакъла, аплодирайте децата, подкрепайте ги, те имат нужда от нашата помощ. По този начин те ще се ентусиазират и ще играят още по-добре. Приятно гледане! Баща му
живот. Последвайте мен!
работи. Отдете се пъчи. Вече не знам какво да го правим. Оставяме го и толкова. Не, приятелите се подкрепят винаги. Но той не иска нашата помощ. Приятели, имам идея. Да помолим за помощ госпожа Язовец. Тя живее в тихата гора. Не, аз там не ходя. Ходиш. Добре, но трябва да се придържаме заедно. Клаки, аз отивам да видя. Това да ходиш, чакайте ме. Луки, Здрав, Конче, приятели, къде сте? Явиш. Здравей, Кърт. Как е? Хубаво време, Какво си? Къде е приятелят ти глъха? Къде е приятелят ти бедроха? Не харесвам приятеля на Жълока. Връщай се, където ти е мястото. Защо се отдалечи от нас? Аз ви каза. Нищо не си ни казала. Да не се повтаря повече. Ясно? Ясно. Вече ще слушам. Ти невнимателно създание такова. Нали каза, че ще слушаш? Ставай да удари се. Не, добре са. Гледай си краката. Вижте, Кърт си се изпънала в изтревалка. Една изтревалка. Голяма рада. Приятели, това е къщата на госпожа Язовец. Викайте силно. Язовец! Язовец! Кой ме безпокои в този късен час? Това сме ние, твоите приятели. Блахи, Видровка. Приятели, вие ли сте? Влизайте. Тъкмо съм приготвила служба. Ето супичка за кочето. За Видровка. За плаха. Ти коя си? Извинявай, Язовец, забравих да ти я представя. Това е нашата приятелка Кърти. Кърти, приятели да се запознаем. Голяма нужда ти. Язовец е най-старото животно в цялата гора. Приятели, какво ви води насам? Не, чакайте. Нека позная. Жабът. Какво е направила този път? Самолет ли си е купила? Не е стигнала до самолета, се забавила по автомобилите. Това е наистина опасно. Наистина опасно.
нишка, нали? Разбира се, че няма. Разчита да подгуби полицайите. Добре. Вие заспивайте, а аз ще измисля нещо. Утрото е по-много различно. Лека нощ, Кърти. Толкова е хубаво да ми кажа Кърти. Моята братя ме наричат Кърти. Снежна буря се извива, зад прозорчето е зима, всеки трябва ми да кива, тъпа старичка дали има, нека вятър въкълачи, снег хубавата мрава, с затворени клепачи. Песня ще съчинява в нощи спешни изнудени. Трябва с песничка сбива, тук вижте зачервено. Всеки сам весели свива, нека вятър въкълачи след хубавата мрава с затворени клепачи. Песня ще съчинява, ще съчинява. Просто приятел. Измислих. Сега е люта зима и няма да успея. Но като дойде пролетта, ли? Тя е колко малка, но упорита. До пролетта вече може да е късно. Права си. Добре, да действам. Но трябва да сме заедно. А къде е Шабока? Дай газ, Шабока. Покажи какво можеш. Карай бързо. Покажи какво можеш. Я се махайте от тук! А госпожа Янка, защо си тук? Шабок, ти си луда. Имаш заболяване по колите. Аз не съм луда. Ако искаш да си щастлива и най-важното жива, слез от колата. Янка! За делото на Жабока, ваша чест. Да. Днес
много бели, но е добро създание. Няма ли как да се измисли нещо по-леко от затвора? Ти защо казваш? Защото мисля. Аз мисля, аз съм съдята. Ти пишеш, защото си помощник на съдята. Добре, аз пиша. Размислям се вече. Като се замислих, той Жабока нямаше ли много пари? Да, аз съм Добре, готово. Жабокът е свободен. Но! При две условия. Да плати глоба от 1000 златни монети. Лесна работа. И никога повече да ни шофира. Какво каза тази тятка? Чухте ли го? Да ни шофирам. Так, тялото ми тече бензин. Аз съм родена шофьор. Ще избягам тук и ще взема и ще открадна първият срещнат автомобил и с него ще тръгна до другата гора и повече никой няма да ме намери. Какво? Заваля порой ли? Забока, избяга! Аз този парал! Хванете го и го водете в затвора за 20 години! Си съм забравила.
Отясно на мен стои Митко. Митко е Сиси с електрическа гитара. И артистите. Представяме ви Тети Борис, съдията и помощник на съдията. Мери в ролята на кончето. Луиза като лодкарка. Мария, Дария и Далия като най-страшни раздумки, които се промениха и станаха добри. Ели в ролята на стария и младър язовец. Никол в ролята на Видрока. И отново Никол в ролята на Пурхи. Йоана в ролята на Кърт. И Марина в ролята на Жабо. Аплодисменти отново на последния път за всички. Браво, деца! Подготвили са ми сертификати за участие в представление, защото наистина много се постараха и е хубаво да го имат за спомен. И раздавам сертификатите. Мери. Гитаристите да не се сравняват на сцената. Хайде.